ме излагаш тук. Ти тук откъде хващаш трамвай? Тук на цена самия Ботов. Да, точно така. Самия Ботов има си да кажа. Тук да където ми кажете, слизам. Не, не, ще завием по Ботов нагоре, аз за това те питам. Мали вес. Само абе, Криско се изплаши малко. Не, не, не. Ще приема на колата. Ще приема. Мислих, че ще се спроши колата, аз не знам се сплашваш друго. Абе, помислих си, че може да се щупи джама. А в четвъртък си... Защото ударите бяха такива, че направо ми вибрираше като го удари, все едно с страхотна сила удръж. То много голям е.